Това видео достига до вас с любезната подкрепа на нашите приятели от SDI. SDI помага ти да избираш. Здравейте, приятели! Намираме се на писта Серес в Гърция, а причината, поради която сме тук, е откриването на новия сезон на Overdrive Lab Battle. Накратко, имаме три вълнуващи дни, близо 40 спортни, супер спортни и състезателни машини, които ще бъдат карани на пистата с една единствена цел да постигнат най-добро време. Ще се опитаме да говорим с някои от участниците, ще говорим с организаторите и нека да видим какво предстои. Елате с мен! Боксовете в първото издание за годината на Overdrive Lab Battle бяха поделени между няколко броя Porsche 911 GT3 RS, 911 Turbo S, Cayman GT4 Club Sport, 911 GT3 Cup, 3 екземпляра Nissan GTR, 2 от които Nismo, Ferrari 488 Spider, Mercedes AMG GTR, Lamborghini Huracan и още няколко сериозни машини. Заедно сме тук с Георги Дончев, който е от Overdrive и е организатор на Lab Battle 2019, който сега ще ни каже накратко за какво е да реч. Здрасти, Жоро! Здрасти! Ами за тия, които не знаят, Lab Battle е една верига събития, на които събираме любители и професионалисти да карат на писта. Общо взето, забавляваме се с бързи коли, готини хора, готина атмосфера. Правим го няколко пъти в годината, като два или три от тях обикновено са на писта Серес. Това е традиционното откриване на сезона. Колите този път са малко по-малко, отколкото са налесения с налесеното събитие, защото много от хората още карат ски, някои от тях са по топлите страни. Но въпреки всичко събрахме между 30 и 35 супер автомобила. Както казах, вече страхотни хора. Имаме някои състезателни коли, ние също така имаме и състезателни коли, които даваме под наем, за който иска да кара, да се обучава при нас. Следващия ни ивент ще бъде през април месец на пистата Бърно. Имаме още минимум 2 или 3 ивента през сезона, които ще се случат извън рамките на Балканския полуостров. И разбира се, традиционното закриване през есента отново на писта Серес, където пак заповядайте да ни видите, да прекараме малко готино време. Партньори на събитието тази година са M-Car София, на които много благодарим. Имахме няколко страхотни автомобила, които колегите от M-Car докараха, да могат хората да се докоснат от тях, да направят тест-драйв. Overdrive се превърна в традиция за каране на писта с хора с спортни автомобили. Можеш ли да ни разкажеш как започва всичко, кога, как се провежда вече през годините, има ли нови участници? Ами всичко започна от мен и брат ми, които преди години започнахме ние да посещаваме подобен тип ивенти в чужбина и оттам доста се запалихме и се зачудихме, що пък не и тук. И ако не се бъркам, 2012 беше първото събитие, което организирахме на писта Серес. От тогава, мисля, че почти всяка година, може би с пропуск в една или две години, има ивент на пистата, като последните години от 2016 насам ивентите са минимум 2 годишно. И смея да твърда, че всеки следващ ивент има все по-голям успех, все повече хора ни посещават, все повече фенове. Хората виждат, че това не е нещо толкова недостъпно да караш на писта и че не е нужно да си супермен или да си най-бързия на света, за да дойдеш. Напротив, това, което ние проповядваме тук, че това е абсолютно за всеки, всеки може да дойде. Това е идеята да си на писта тук безопасно. Да дойдат хората, да покарат, да видят всъщност какви са и възможностите на колите им, да видят какви са техните възможности. Там, където виждат, че има нужда от подобрение, ние предлагаме и това като услуга, можем да провеждаме различни обучения и така нататък. Така че това е много готино за много от хората, на които им харесва и искат да продължават да го правят, но не се чувстват достатъчно подготвени, че те могат да се обърнат към нас за всички тия неща. Тук сме пред този красавец M5 Competition. Можеш ли да ни кажеш каква разлика със стандартния M5? Това е по-пистовия вариант на нормалната M5-ица, която едва ли може като цяло се нарече пистова, защото това е семейен седан преди всичко. Колата е с по-твърдо окачване, няколко коня отгоре, 25 коня повече от стандартната. Мисля, че с малко по-директна рейка. Като цяло подобренията са в посока по-голяма динамика на пистата. Мисля, че с малко по-агресивна електроника и така. Но като цяло разликата не са фундаментални, по-скоро са малки, да, настройчици по колата.
гумите, предполагам са... Има вариант, с който колата може да се поръча със семислик. Тази конкретно не е поръчена по този начин. Тук, защото точно и обувахме едни такива, за да можем да видим какво време ще даде на пистата, което и направихме. И сега съответно събуваме въпросните семисликове от колата. Ти вече имаш една, в смисъл, някакво обиколки с нея на пистата. Какво време постигна? Времето, което постигнахме, беше минута 31 секунди и 3 десети. За съжаление, свърши бензина на последната обиколка. Но дори това време за кола от този клас е, меко казано, много бързо. Не мисля, че има друг стандартен автомобил, без никаква подготовка, както е произведен. Тя буквално абсолютно нищо не е правено в момента, освен гумите, който да се доближи до тия времена. Това са времена дори на някои от Поршетата в момента, които се произвеждат. Така че колата, бих казал, че спокойно мога да слезе на 1.28-1.29, което вече са си е суперкар територия. В този смисъл няма какво да бъде казано просто. Наистина феноменално. Какви са ти впечатленията колата, след като вече си я карал тук на пистата? По нищо не мога да разбереш, че караш семейен седан. Усещането е не по-малко спортно от по-спортните модели на BMW. Колата стои като залепнала на пистата. Наистина няма никакво недозавиване. Много добре се справили с системата Higgs Drive Sport или Higgs Drive M, не съм сигурен как се казва. Това е спортната 4x4 система на BMW, в която преобладаващо е задното предаване, но предното се включва и помага на места. Наистина колата прави точно това, което искаш навсякъде. Така да наръка загуба на сцепление с нито един от двата моста. И двата винаги правят това, което искаш. Насочването е прекрасно. Общо взето, лимита на колата е лимита на гумите. Най-доброто време през уикенда бе постигнато от Георги Дончев. Той спря хронометъра на 1 минута и 18 секунди със състезателното си Porsche 911 GT3 Cup. Втората най-бърза кола на пистата в Серес бе сериозно модифицирано BMW E46, с което Тери Фолев записа време на обиколка от 1 минута и 23 секунди. В неделния ден се запали и съхналата трева около трасето, но пожарникарите успяха бързо да потушат пламъците и надпреварата продължи след кратка пауза. Ей, Наско, здрасти! Привет, много ми е драго да те видя на едно от любимите ми места, близо до България. За съжаление, нямаме такава писта в България, въпреки че и Дракон е фантастично съоръжение. Но ето, Серес, с две много хубави италянки. Първо да покажем, че все още дизайнът на италианците е феноменален. Затова си избрахме кола, която миналата година казах, че може би е перфектна за около 2 часа в седмицата, предимно събота и неделя. Сега доказваме, че и Alfa Romeo 4C Spider става и за всекидневна кола. Какво мога да ти кажа за нея? Първо само я виж. Няма друга такава кола. Абсолютно всичките тук на падока се събираха, снимаха колата. Целият Facebook бръмна буквално с тази кола. Искам да ти я покажа обаче отвътре. Old school, всичко. Карбоново шаси под 900 кг. Бръмчи, все едно си сложил бронирани плъхове в кутия от саломурено сиране. А ако тази седалка беше по-бъкет, по-корито, най-вероятно нямаше да успея да вляза. Ти с нея ли дойде всъщност? С нея дойдох. Жив съм, нямаме абсолютно никакъв удар и по неравностите, и по дупките, естествено с изключително напрежение, защото всяка една дупка може да бъде последната и фатална за тази кола. Значи колата като цяло не е с много голям двигател, 1750 кубически сантиметра, 240 коня, които на много хора им се струва, че са страшно малки, общо взето това е един бавен голф. Когато обаче тръгне и когато я чуете, разбирате, че всъщност е едно entry level Ferrari, суперкар за начинаещи par excellence. След малко ще стартираме двигател и ще видиш за какво говоря. Насякъде карбон. Имам естествено много забележки за интериора. Според мен колата е направена от най-добрите италиански тестови пилоти на Alfa Romeo. Подозирам, че са отбивали и в Maranello до Ferrari. Направили са фантастична кола за каране с фантастичен звук на инженерно ниво и след това са оставили интериора да бъде правен от студентите италианци, които през цялото време са мислили за храна и за сваляне на мадами. Ето сега запалваме.
по старомодния начин, не с бутон, няма нищо червено, не е като Джулия Кюве, просто въртим ключа. Не искам още да форсирам, защото двигателят е студен, но кога за последно си чувал двигател под 1800 кубически сантиметра да звучи така гърлено? На правилното място е разположен, зад гърба ми, през цялото време предавките, когато се сменят, все едно някакъв много як коч мерите отзад по гърба. Имаме дифузьор, който не е изкуствен, върши чудесна работа. Но отново, самата кола не е за максимална скорост, над 160 км в час. С този мек покрив пътре изпитвате доста голямо неудобство. Също няма никъде бутон за прибирането му. Отнема около 10 минути и 3-4 човека, които да разгънат или да сгънат покрива. Но пък е изключително забавно, когато го махнете. Мога също да покажа и колко място има отзад. Естествено, бутонът е тук за отварянето, няма отзад. Отново олдскул. Имаме си щека, двигател на правилното място. И пространство, колкото да сложите една малка чантичка. Това видео достигна до вас с приятелската подкрепа на SDI. Помага ти да избираш. Какъв уикенд само! Overdrive Lab Battle събра на писта Серес 40 вълнуващи автомобил, добра организация, хубаво време, високи скорости и много адреналин. И това е само началото, събитията те първа предстоят. А вие не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и да ни следвате в Instagram и Facebook. Очаквайте скоро още готини видеа като това. Чао!